Аз лично вкъщи съм майка, партньор, но не и психотерапевт. За съжаление, вкъщи не можем да говорим на нашите близки колко са страдащи или имат нужда от психотерапия. Можем да помогнем през това да се опитаме да ги разберем, да ги слушаме, но не и да даваме диагностика. Лично аз като специалист не си позволявам. Дори детето си не съм си позволила да му включа тест, в който да определя дали правилно се развива. Това съм го оставила на специалистите, които се грижат за него в детската градина. Никога не бих си позволила да направя подобно нещо. Защото моята роля вкъщи не е да бъда психотерапевт или психолог. Там имам други роли. Много важно е да се научим и да си разпознаваме ролите, къде сме в този момент. Ако вкъщи сме майки, нека да бъдем пълноценни майки, партньори и съпрузи. Ако на работа сме служители, нека да бъдем най-добрите служители. Много е важно да се разпознаваме, много важно е да знаем къде сме, кои сме и в каква позиция сме в този момент.